преживяването ви тогава в магазина, където сте били и преживяването в склада? Те са различни. Едното е шоурум, нали, нашето е по-склад. В едното място бяхме част от всички клиенти, в другото място бяхме специалните хора, които си оговорихме среща и дойдохме. Нали, бяхме само ние. Единствените. Само ние. Само вие. Ти ни обърна внимание, извади всички камъни, които горе-долу отговаряха на нашите изисквания. И така, в смисъл, изкарахме сигурно пак час при тебе, но си говорихме доста дълго време. Даже втория път, като дойдохме, си носихме, ако помниш, цветове от кухнята, да сравняваме. Кухнята, това беше много важно. Нали, първият път, като дойдохте, ориентирахте се, но беше важно все пак и някакъв нюанс да погледнем на кухнята. Така че второто ви идване беше вече окончателно, за да решите какво Там бяхме по-напреднали вече в процеса и горе-долу вече се колебахме между цветовете, но нали, повечето. Ние бяхме решили тогава, че ще вземем камък от вас, просто уточняхме цветовете и детайлите. Аз искам нещо друго да обърна внимание, не го споменахме. Хората, които дойдоха да вземат мерки и шаблоните, които направиха, просто дойдоха в точния час, абсолютно, без никакво чакане, питане къде са, защо са. За 15 минути си измериха, просто бях впечатлен. Все едно сложиха камък, просто от някакъв друг материал